because we have a very strong tradition of respect for religious freedom and for parents' rights. Домашното образование расте в Америка, понеже ние имаме много силна традиция на уважение към религиозната свобода и към правата на родителите в Америка. Remember, our law says, Помните, че нашите закони казват, our courts say that children are not the mere creature of the state. Нашите съдилища казват, че децата не са просто творения на държавата. As Christians, we do well to remember that children are not mere creatures at all. Като християнски родители ние се стараем да си свършим работата много добре, така че нашите деца въобще да ни бъдат просто. They do not belong to us. Те ни принадлежат и на нас. They belong to God. Те принадлежат на Бога. He has given them to us for a time to steward them and train them up according to His Word. Той ни ги е дал за определено време, за да бъдем настойните на тях, за да ги научим, за да ги наставим да вървят в пътя, който е угоден на Бога. In Ephesians chapter 6 verse 4, Ефесяни 6 глава 4 стих it says, "And ye fathers provoke not your children to wrath, but nurture them in the chastening and admonition of the Lord." Казва, родители, не дразнете децата си, но ги наставляйте в страх и в training and admonition. наставление и в Бога. Europe does not share this tradition, however. Обаче Европа не споделя тази традиция. It was from Europe that the founders of America fled. От Европа е място, където бащите основатели на нашата нация избягаха от Европа, за да търсят свобода. To seek freedom. It was for freedom that our ancestors, our forefathers, fought the American Revolution. Заради свобода, заради това, че искат свобода, нашите предшественици се биха в Американската революция. And through our constitution, и чрез нашата конституция, that we created a limited government. Ние създадохме ограничено. And to keep the government from interfering with the people. И ние не позволихме на държавата да се намесва в живота на хората. But the religious and civic traditions in Europe are about the opposite. Но религиозните и гражданските традиции в Европа са в противоположната посока. In America, we have explicit language in our constitution that prevents the government from controlling religion. В Америка ние имаме конкретен текст в конституцията, който пречи на държавата да контролира религията. But in Europe, there are state religions. Но в Европа има държавни, национални религии. Yet even still, government in Europe is seen as being all-powerful. И в държавните власти в Европа държавата се считат за всемогъща. And seeks the good of the collective rather than the good of the individual. The good of the collective rather than seeking to protect the individual and the rights of the individual. Че държавата трябва да пази, да охранява колективното добро, вместо да защитава отделния човек. Europe has a tradition of religious persecution under the power of the state. Европа има традиция на религиозни гонения под властта на държавата. Whether that's by a state-sponsored religion, such as in England or in Germany, the Catholics and the Protestants. Това гонение се прави от държавно защитавана религия, както е станало в Германия или в Англия или в Франция. And France in the 1400s and 1700s, or more recently, as in under communism. През 15 и през 16 век, или както е станало по-наскоро по времето на комунизма. And even now, in the tradition of secular humanism in countries like England, where Christians are being singled out because of their beliefs. И това продължава и дори днес в Англия, където християните са нарочени като с неодобрение заради тяхната вяра. Не се счита за популярно да имаш искрена вяра. It appears that in Europe, government and the people are very suspicious of religiously motivated behavior. Са много подозрителни към поведение, което е мотивирано от религиозни подбуди. And for parents who are so serious about their faith, to homeschool them is an example of suspicious behavior. И в случая с родители, които се обучават децата вкъщи поради религиозни мотиви, това е един пример за подозрително поведение. In Europe, it seems that the idea that schools exist to socialize children and indoctrinate them in the values of the state
is fine with the government and with most of the people. Изглежда, че в Европа традицията държавните училища да се считат, ще служат предимно да социализират децата и да ги научат да съответстват на обществените стандарти, обществените очаквания към тях. Изглежда тази традиция се приема добре и от държавата, и от самите хора. I think this is a major reason why homeschooling has been slow to grow in Europe. Мисля, че това е основната причина, поради която домашното образование нараства бавно в Европа. One example of this is in Germany. Един пример за това е Германия. Where the Supreme Court in Germany където Върховният съд в Германия has said that homeschooling may not be tolerated. Каза, че домашното образование не може да бъде толерирано, не може да бъде позволено. Because the state понеже държавата has an interest има важен интерес или има интерес in suppressing в потискането religiously and philosophically motivated parallel societies. Има интерес в потискането, в ограничаването на съществуването на общества, които са религиозно или философско мотивирани алтернативни такива общества. Държавата не иска да допуска създаването на такъв тип общества. This is frightening from a country that has caused so much trouble in the world in the last 100 years. Това звучи страшно, това да идва от страна, която е причинила толкова много проблеми в света през последните 10 години. There's no Germans here, so we can bash the Germans a little bit. Няма германци, че може малко да се. But today, I wouldn't say that if I was in Germany. I would say the part about the Supreme Court, but not the part about it's frightening. But there are bright spots in Europe today. Но днес в Европа има места, които показват добри примери. Има ярка надежда. I said there are 2 million homeschooled children in America. That's about 4% of the school population. Казвам, че в Америка има около 2 милиона домашно образовани деца, които са около 4% от In all of Europe, I think there may be 10% of that number, maybe 200,000 homeschooled children. 200,000. В цяла Европа мисля, че има около 200 хиляди домашно образовани деца, които са около 10% of the 2 million. Които са около 10% от нашите домашни. Които са около 10% от домашните ученици в Америка. England has about 80,000 or so. Англия има около 80 хиляди или там някъде. France has about 30,000. Франция има около 30 хиляди. Spain and Italy are much fewer. Испания и Италия имат много по-малко. And in Germany, of course, they don't have any. Really. Германия няма maybe 500. Те имат около 500 деца нелегално. Most of them flee the country. Now, each European country has its own history and tradition, so it's hard to generalize. Всяка европейска страна има своя собствена традиция, така че е много трудно да се правят обобщения. But it is encouraging to see homeschooling beginning. Но е много насърчаващо да се види как домашното образование започва в Европа. Here in Bulgaria and Romania, you will have difficulties. Тук в България и в Румъния вие ще имате трудности. You'll have trials and tribulations. Ще имате изпитания и скърби. But if you can look at what has happened in America and how God has blessed homeschooling, even though America does not deserve God's blessing anymore. Но ако погледнете как Бог е благословил домашното образование в Америка, въпреки че Америка вече не заслужава Божите благословения, then you can be confident that God will protect you as well. Тогава може да бъдете уверени, че Бог ще защити също и вас. Malachi 4, chapter 4, verses 5 and 6 is the last verses in the Old Testament. Малахия, 4 глава, 5 и 6 стих. Това е последната книга и последната глава на Стария Завет. Behold, I send you Elijah the prophet before the great and terrible day of Jehovah. Ето изпращам ви пророк Илия преди големия и страшен ден Господен. And he shall turn the hearts of the fathers to the children. И той ще обърне сърцата на бащите към децата. And the heart of the children to the father. И сърцата на децата към бащите. Lest I come and smite the earth with a curse. Да не би да дойда и да поразя земята с проклятие. We believe in America that homeschooling is being used to turn the hearts of parents to their children. Ние вярваме, че домашното
образование беше използвано в Америка или послужи в Америка, за да обърне сърцата на бащите към децата. And if this is true, and I believe it is, И ако това е вярно, и аз наистина мисля, че е вярно, then we can expect homeschooling to continue to grow. аз мисля, че можем да очакваме домашното образование да продължи да расте. But it will not grow without resistance. Но то няма да продължи да расте без съпротива. Where does the resistance come from? Откъде идва съпротивата? I said the educational establishment. Казах от образователното. But where does it really come from? Но откъде наистина идва съпротивата? It comes from our great enemy, Satan. Тя идва от нашия най-голям враг. He is jealous of his power to indoctrinate children in the public school system. Той ревнува или той иска да се върне властта да индоктринира децата в държавните училища. Because it turns the hearts of children away from their parents. Защото по този начин той отклонява или той насочва сърцата на децата да бъдат страни от техните родители. This is his goal. Това е неговата цел. Да This is отклони how децата от техните родители. This is how he captures entire countries. Това е начинът, по който той завладява цели страни. And he will not be idle in the face of your efforts to homeschool your children. И той няма да стои бездеен пред вашите усилия да се обучавате децата вкъщи. Freedom is not free. Свободата не е безплатна. It comes with a price. Тя си има цена. The price is usually measured in blood. И цената обикновено се мери в кръв. Jesus Christ shed his blood for us Исус Христос проля кръвта си за нас, so that we could be free from sin. за да можем да бъдем свободни от греха. That tension between those who seek to control others and those who seek to be free is an example of this eternal battle that goes on around us. Това напрежение, тази борба, която е между тези, които се стремят да контролират останалите и тези, които се стремят да бъдат свободни, е пример на тази глобална война, която става. But we can expect God to protect us. Но ние можем да очакваме, че Бог ще ни защити. Even in persecution, Дори по време на гонение, if we follow his will for us. ако следваме Неговата воля за нас. The scripture tells us that the war against sin has been won. Писанията ни казват, че войната срещу греха е спечелена. When Jesus died on the cross Когато Исус Христос and умря rose на again кръста on the и third day, възкръсна на третия ден. he broke the power of the evil one against us. Той разруши властта на лукавия, на нечестивия срещу нас. This is the gospel. Това е Евангелието. Yet even as Christ reigns in us and has overcome the world, so we can rejoice, we are called to be faithful where God has us today and each day. И тъй като Христос царува и в нашия живот и в света около нас, Той ни е призвал да му бъдем верни там, където сме. We are to be bold soldiers of the cross, to live our lives according to his laws, his precepts, as the Holy Spirit guides us, and to teach our children the same. Ние сме войници на Господа, когато ние живеем живота си по начина, по който Той иска да го прави. И когато ние си обучаваме децата, така че те да бъдат Негови. But we can expect resistance. Но ние можем да очакваме съпротива. One of our founders in America, Samuel Adams, един от основателите на Америка, said, Самуел Адамс, he said, it does not take a majority to prevail. Не е нужно мнозинството да наделее. To win. But rather an irate and tireless minority who are willing to set fires in the minds of the people. Не е необходимо мнозинството да победи, но по-скоро едно посветено и неуморно малцинство, което ни спира да подклажда и да вдъхновява останалите, да палва умовете им буквално, за да успее. In America, I can tell you, homeschoolers are a minority. Мога да ви кажа, че в Америка семейства домашно образование са малцинство. And they are tireless and they are irate. И те са неуморни, и те са твърдо посветени. We are very jealous of our freedom. Ние сме много ревностни, много ревниви за нашата свобода. You don't mess with a homeschool mom in America. В Америка няма да искаш да влизаш в спорове и да се занимаваш с майка, която си учи децата вкъщи. I am excited about the future of homeschooling, and I see here in front of me the pioneers of homeschooling in Bulgaria and Romania. Аз съм въодушевен за бъдещето на домашното образование и аз виждам пред себе си децата на пионерите на домашното образование в България
So we've talked about the development of homeschooling. Значи ние говорихме за развитието на Part 1, we have 3 to go. Това беше част първа, ние имаме още 3. But it won't be as quick because that was the big one. Но няма да бъде, вече ще бъде по-бързо, тъй като няма да става But let's talk about some problems. Нека да говорим сега за някакви проблеми. Now I've told you that some of the serious problems homeschooler have faced in the past. Сега ще ви кажа за някои от най-големите проблеми, с които домашните семейства домашно образование са се сблъсквали в миналото. They're not so serious today. Днес те вече не са чак толкова сериозни проблеми. In the early days we fought for survival. В началните години ние се борихме да оцелеем. Today there are two problems. Днес има два проблема. First are challenges from the government against our right to homeschool. Първият е предизвикателствата, които идват от държавата да ограничи нашите права и свободи. These come from our legislatures who wish to control Това our идва от children законодателите, които искат да контролират децата ни, because they think children are the mere creature of the state. понеже те мислят, че децата са просто творения на държавата. Second are challenges from education and social welfare authorities Второто предизвикателство е от социалните и от образователните власти, who look at homeschooling with great suspicion които гледат на домашното образование с голямо подозрение. because they are humanists, some of Те them, са хуманисти, повечето от тях или някои от тях, or they're just ignorant. или просто са невежи. The problems from these officials, Проблемите от тези, whether from ignorance or suspicion, независимо дали идват поради невежество или поради подозрение, make it difficult for homeschoolers in several areas. създават трудности за домашните училища в няколко области. For example, getting a driver's license, Например, да си получиш шофьорска книжка, getting into college, да влезеш в колеж, getting a job, да получиш работа или да започнеш работа. or even today, sometimes Или днес, today, families have to defend themselves from social workers who want to take their children because they're homeschooled. или днес има и такива семейства, които трябва да се защитават от социалните работници, понеже те искат да им вземат децата, заради това, че ги учат вкъщи. Not very often, but it still happens. Не е много често, но все още има такива случаи. Now, in the early days in America, we did have problems getting our children into university. В началните години наистина имахме проблеми, когато трябваше децата ни да влязат в университет. When we gave when we gave the homeschool diploma to the college, they didn't know what to do with it. Когато давахме на колежа дипломата на домашното си образование, те се чудиха какво да правят. This is not an accredited school. Това не е акредитирано училище. You're just the parents. Вие сте родителя. How do we know it's true? Как? Откъде да знаем, че това е вярно? But we did have high test scores. Но ние имаме високи оценки на тестовете. It took them a while to figure out that was more important. Не е известно време да разберат, че всъщност това е по-важно. Over time, we have overcome this challenge. С времето ние преодоляхме този тип проблеми. Almost all colleges in America have gone from being suspicious of homeschoolers Почти всички колежи в Америка преминаха през този процес от това да бъдат в началото подозрителни към домашното образование, to loving homeschoolers. да обичат учениците, които са учили вкъщи. Today they love homeschoolers. Днес те обичат учениците, които много ги харесват. Homeschoolers are outstanding college students. Учениците, които са учили вкъщи, те са отлични студенти. In some schools we still have some problems, but it's easy to overcome those problems with a phone call or a letter. В някои училища все още имаме такива проблеми, но е лесно да бъдат преодоляни с един телефонен разговор или просто да се напише писмо. So there are two areas where there are two questions that homeschoolers have to be able to answer. Така че има два въпроса, на които семейства домашно образование или родителите трябва да могат да отговорят. Number one is in the area of academics. Едната област е академичното ниво, академичните знания. The other is in the area of socialization. Другият въпрос и другата област е социализацията. So let's talk about those two areas. Сега ще говоря за тези две области. Many people wondered how an untrained parent could teach a child. Много хора се чудиха как може един неквалифициран родител да преподава на децата си. They assumed that children would not do well academically because how can a parent teach a child? Те приеха даденост, че децата няма да може да се справят добре в академично отношение, тъй като как може един родител да учи дете?
This was a major objection of legislators in the early days. Това беше едно от главните възражения на законодателите през ранните дни на домашното образование. But let me tell you what studies have shown in our country. Нека да ви кажа какво показват изследванията и проучванията в нашата страна. From the very beginning, От самото начало, these studies have shown that homeschooled children significantly outperform public school and private school children. От самото начало такъв тип сравнителни проучвания показват, че домашно образованите деца значително надминават връстниците си от държавните и от частните училища. This is on tests, so standardized Това tests. е на стандартизирани тестове или на такъв тип тестове, които са външно оценявани, каквито наскоро въведоха и в България. Since 1986, there have been studies looking at how homeschoolers do. От 1986 година се провеждат такъв тип сравнителни проучвания и те показват едни и същи резултати. They've all shown that homeschoolers do better. Те винаги показват, че домашно образованите деца се справят по-добре. Since 1997, От 1997 година there have been three large, very large national studies. имаше три много големи национални изследвания, които обхващаха цялата нация. These studies have looked at 10 and 15 and 20,000 homeschooled students all over the country in America, from all the states. Тези изследвания направени на 3, на 10 000, на 20 000 и на 10 to 20,000. Всяко едно от тези изследвания получи от 10 до 20 000 домашно образовани деца. And we have published some reports that I have for you. You can have these reports that show И ние публикувахме докладите на тези изследвания и аз ги нося за вас. how well students, how Да ви well покажа they do. колко добре се справят. You can also get them on our website. Също може да ги покажете на вашия уебсайт. They show that children, homeschooled children, Това е преведено на български и скоро ще бъде качено на сайта. score in the 80th percentile across the board. Тези проучвания показват, че домашно образованите ученици се класират на 80% пункта в цялата страна. 80% пункта, какво означава това? Че те се справят по-добре от 80% от децата, които са положили същия тест в същата година. Тоест те се справят по-добре. This is very good data for you to use with your politicians. Това са много добри данни, които може да използвате с вашите политици. I mean, Bulgarian children may be a little smarter than American children, but it should be fairly close. Българските деца може би са малко по-умни от американските, но вероятно също ще покажете подобни данни. But there's even better news. Но има още по-добри новини. Because when you look at the data, когато гледате на данните, it shows that mothers who don't have a high school diploma те показват, че майки, които нямат дори диплома за средно образование, produce average homeschool children. Създават домашно образовани деца, които се справят в средностатистическата норма, т.е. съвсем нормални деца. And of course, average homeschool children А средностатистическите домашно образовани деца 30 points better than average са с 30 точки по-нагоре от средната норма на децата. So, this is true regardless of race, regardless of gender, regardless of income, regardless of education of the parent. Тези резултати са едни и същи, т.е. едни и същи високи резултати се получават независимо каква е расата на семействата, какъв е доходът на семействата, какво е образованието на родителите и каква е Race, и какъв е полът на децата. Какъв е полът на децата? Income and education. And we also looked at the correlation И ние също изследвахме взаимната връзка between regulation между регулацията and test scores. Между регулацията на домашното образование и оценките на тестовете. No correlation. Няма никаква взаимна връзка. Actually, there is a little correlation. In more regulation, the scores go down a little bit. Всъщност, не, има някаква взаимна корелация, има някаква взаимна връзка и тя е, че където има по-голяма регулация, там оценките лекичко са по-ниски. The point is that children do very Идеята well е, че децата се справят много добре. Without regulation. Без да бъдат регулирани, без тяхното образование да бъде регулирано от държавата. Няма да харесва нашите управници. Won't be welcome? The truth is the truth. Истината си е истина. The truth hurts sometimes. Тя разболи малко. Anyway, it became apparent and obvious and irrefutable
that homeschooling is superior academically. Така че стана неопровержим факт, че домашното образование е най-доброто, т.е. то е без конкуренция като образователна система. So they had to come up with another question. Така че системата, т.е. така че тези, които имаха възражения срещу нас, трябваше да измислят някакви други. So they said, okay, so your kids are smart, they can learn the material. И те But what казаха, about socialization? и те казаха, хубаво, вашите деца са умни, учат си материал, обаче какво ще достане с социализацията? Can they get along with other children? Те може ли така да работят, да се справят, да общуват с други деца? I mean, isn't that what school is really about? Just getting along with everyone? Нали училищата, точно за това са училищата, да може хората заедно така да се спогаждат, да живеят заедно. I thought school was supposed to be about learning. Аз мислех, че училищата се занимават с това децата да учат. This is revealing. Това показва. It shows the real Това agenda показва истинския дневен ред of the public education system. на държавната образователна система. The real reason humanists want kids in government schools Истинската причина, поради която те искат, държавната образователна система иска децата в държавните училища, is not to teach them to be good and excellent students. не е за да ги научи да бъдат отлични ученици, It's to control and influence how they think. но за да контролира и да влияе на начина, по който те мислят. How they think about values, Как мислят, какво мислят за ценностите, the culture, за обществото, morality, за морала and the government. и за властта, и за държавата. Adolf Hitler said this. Адолф Хитлер каза това. He said the youth of today is the people of tomorrow. Днешната младеж са хората на бъдещето, но бъдещия ден. Yeah. For this reason, we set before ourselves the task of inoculating our youth with the spirit of this community. По тази причина ние си поставим пред нас задачата да инжектираме нашата младеж с духа на общността. At a very early age, when they are still unperverted На една много ранна възраст, and unspoiled. когато те все още не са развалени. This Reich, Нашият райх, този райх, stands and is building itself up for the future upon these youths. нашият райх, на райха на германския райх стои и е изграден върху бъдещето на тази младеж. And we will not give our youth to anyone. И ние няма да дадем нашата младеж на никой. We will give them our education Ние ще им дадем нашето and образование our upbringing. и нашето възпитание. In Germany, there were people who did not agree with Hitler and would not send their children to the school. В Германия имало хора, които не се съгласили с Хитлер и не са изпратили децата в държавата. And they were put in jail. И те били хвърлени в затвора. And they were told, you don't matter. We have your children. И им казали, вие нямате значение, вашето мнение няма значение, ние имаме вашите деца. They are the future. Те са бъдещето. But what did Jesus say about the children? Но какво казва Исус за децата? In Matthew chapter 18, Матей, Евангелието на Матей, глава 18. the disciples asked Jesus, who is the greatest in the kingdom of heaven? Учениците питаха Исус, кой е най-голям в небесното царство? And Jesus called a child Исус повика едно дете and put the child in the midst of the и disciples постави детето насред учениците. and said, I say to you, unless you become as little children, И им каза, казвам ви, ако не станете като едно от тези, you will not enter the kingdom of heaven. няма да влезете в небесното царство. Whoever humbles himself as this child Който се смири като това дете, is the greatest in the kingdom of той е heaven. най-голям в небесното царство. And whoever receives a little child in my name receives me. И който приеме едно малко дете в мое име, той But- приема мене. But whoever harms one of these little ones Но който нарани един от тия малките, who believe in me, които вярват в мен, it were better for him that a millstone be hung around his neck and he were drowned in the depths of the sea. за него ще е по-добре да му се окачи воденичен камък на врата и да се хвърли в морето. We must pray for public school people Ние трябва да се молим за хората от държавните училища. because they are harming children Понеже те like this. увреждат, те навреждат на децата по този начин. In Matthew chapter 19, В Матей глава 19, the children wanted to come to Jesus децата искаха да отидат при Исус so he could pray for them. и той да се помоли за тях. But what did the disciples say? They said, no, Jesus is too busy for the children. Но какво казаха учениците? Не, той прекалено
прекалено, Исус е прекалено зает да се занимава с деца. But Jesus said what? He said, "Suffer the children to come unto me, Но Исус казал, позволете, оставете децата да дойдат при мен, for such is the kingdom of heaven." понеже на такива е небесното царство. The fight for the hearts and minds of children is a spiritual battle. Борбата за умовете и сърцата на децата е духовна борба. And in this battle, as Peter said, there is no neutrality. И в тази война, както каза Петър, няма неутралност. We should remember Ephesians 6:12. Трябва да помним Ефесяни 6 глава 12 стих, For we do not battle with flesh and blood, че ние не водим война срещу плът и кръв, but against principalities and powers and the world's rulers. но срещу началства и власти и срещу световни власти. The world's rulers and of the darkness of this age and spiritual wickedness, spiritual powers in the high places. Владетелите на духовната тъмнина от днешния ден. You know Ephesians 6:12, I'm sure. Proverbs 13:20 says, Притчи 13 глава 20 стих казва: whoever walks with the wise becomes wise. който върви с мъдрите става мъдър. Whoever walks with fools will suffer harm. Който се сдружава с безумния, ще пострада. In Proverbs 22:15 И в Притчи 22 глава 15 стих says казва: that foolishness is bound up in the heart of a child. безумието е вързано за сърцето на детето. So, if foolishness is bound up in the heart of a child, Ако безумието е завързано за сърцето на детето, and whoever walks with fools will suffer harm, и който върви с безумия, ще пострада, how can we put our children into classrooms of 20 and 30 little fools как може да поставим децата си в класна стая с 20-30 безумници and expect that they will not suffer harm? и да очакваме, че те няма да пострадат? It's logical, right? Логически, нали? Логично е. To me, this question shows how blind so many people are to the truth. На мен този въпрос ми показва, че много хора са заслепени за истината. What is the purpose of education for Каква us? е целта на образованието за нас? What is our purpose in life? Каква е нашата цел в живота? Is it not to glorify God and to serve Him? Не е ли да прославяме Бога и да му служим? Isn't that the purpose for us and our children? Не е ли това целта за нас и за нашите деца? But how can we send them off to learn the foolishness of men Как тогава можем да ги изпратим да учат безумията на хората? and expect them to serve God? И да очакваме, че те ще It is служат на Бога. impossible. Това е невъзможно. Well, maybe just slightly possible. Това може Almost да не е impossible. всичко възможно, но почти винаги е невъзможно. Very rare. Okay. So even so, Така these че, studies have shown scientifically макар че проучванията показаха, че в научно that homeschool children perform better, as good as, or better than public school students. Let me explain it to you, and then you can explain it to them. Better than public school students when they're tested on standardized tests that measure social competency or socialization. You understand? They have tests to see how well children do socially. And homeschool children do just as well and better. Макар че научните изследвания показаха, че нашите домашно образованите деца се справят колкото децата от държавните училища или по-добре от тях на стандартизираните тестове, които измерват социалните умения на децата и как те се справят в социална обстановка, в обстановка на социализацията. Значи те имат такива стандартизирани, външно оценяване имат и по социализация, така се каже. But anyone who spent any time with the average homeschool child Но наистина всеки, който е прекарал поне някакво време с дете, което е образовано вкъщи, knows that they distinguish themselves знае, че те се отличават as being more polite and respectful. с това, че са по-вежливи, имат по-голямо уважение. Much better at interacting with people of different ages. Справят се много по-добре да общуват с хора на различни възрасти. Comfortable talking about a wide range of topics, not just about Game Boys or video games. Чувстват се уверени да говорят за широк кръг от теми и въпроси, а не просто само за игри и електронни герои. And are far more mature И много по-зрели in the right ways по правилния път. than their peers. That doesn't mean they're perfect. Това не означава, че те са съвършени. So we shouldn't be too proud.
Така че не трябва да бъдем прекалено горди. We must stay humble. Трябва да бъдем смирени. I talked about jobs. Говорих за Jobs. работа. Employers used to look for a public school diploma. Работодателите едно време гледаха дипломата от държавното училище. So when the homeschooler would give the diploma to the employer, he would be like, "What's this?" Така че когато детето с домашно образование се даде дипломата от домашното, нали, от майка си на работодателя, той казваше какво е това. Right. But over time, as homeschoolers entered the workforce, Но с времето, когато домашните ученици навлязаха и пораснаха и навлязаха в работната на трудовия пазар, they've distinguished themselves те as се being отличиха, outstanding workers че са изключителни работници. and are highly sought after. И сега вече са много търсени. Let's talk about Europe. Сега ще говорим за Европа. It appears to me that homeschooling in Europe is viewed quite negatively by most governments and people. На мен ми изглежда, че домашното образование се гледа прекалено твърде негативно. На домашното образование се гледа твърде негативно от повечето правителства в Европа и също от обществеността. Even in England, where there are more homeschoolers than any other country, suspicion is very strong against Дори в homeschoolers. Англия, където има най-много домашни ученици в цяла Европа, дори и там има много силно подозрение към домашното образование. This year, English homeschoolers had to fight very hard to defeat a law. Тази година значи хомскулър са едновременно и учениците и родителите, които се занимават с домашно образование, така че тази година семейството с домашно образование трябваше да се борят с много труден, много противен закон, който беше насочен срещу тях. The new law would have allowed government officials Новият закон ще да позволи на държавните власти to come into a family's home uninvited, да влизат непоканени в семействата to interview children alone, и да интервюират или да разпитват децата насаме. and to make a decision to terminate a homeschool program. И да имат правомощието да вземат решение да прекратяват домашното образование. Unthinkable in America. Това е немислимо в Америка. A new government has been elected in England, Беше избрано ново правителство в Англия, which is more sympathetic. което симпатизира повече. But the media in Но England медиите в Англия is very supportive of the other side, много подкрепят другата страна. and they report negatively about homeschooling. И те винаги дават такива негативни репортажи за домашното образование. Germany is perhaps the worst example of how a Western democracy treats parents. Германия може би е най-лошият пример за това как съвременната демокрация се отнася към родителите и към семействата с домашно образование. They have the same problems that we had 30 years ago. Те имат същите проблеми, които имахме и ние преди 30 години. But in America, it was always possible to move to another state. Но в Америка винаги беше възможно да напуснеш щата и да отидеш в друг щат. And this happened a lot in the early years. И това се случваше често в началните But in години. Germany, Но в Германия, as you would expect, както може да предполагате, there is a uniform policy. има една единна политика. There is nowhere in Germany that is safe for homeschoolers. Която прави така, че няма нито едно място в Германия, където да е безопасно за домашните. Today in Germany, they are fined tens of thousands of dollars. Днес в Германия домашните ученици или техните родители са глобявани за десетки хиляди долари. The government seeks to take your property. Държавата се стреми да вземе вашата собственост. The child welfare authorities threaten to take children and do take them. Службата за закрила на децата се стремят да вземе децата и ги вземат. Homeschoolers have been sentenced to prison up to 90 days for mom and dad. Родители, които учат вкъщи, са били осъждани да бъдат в затвора за 30 дена. И това е и за майката, и за бащата. 90 дена. The European Court of Human Rights has not been friendly to homeschoolers either. Европейският съд по правата на човека не е бил приятелски настроен към. I believe Bulgaria is a member of the convention. Мисля, че България е член на конвенцията. Yeah, the ECHR, yeah. Article 2, Член 2 Protocol 1 от протокол 1 says no person shall be denied an education, a right to an education. казва, че на никой човек не трябва да бъде отказвано правото да се образова. In the exercise of any functions which it assumes
in relation to education and to teaching. В упражняването на всяка функция, която държавата приема по отношение на образованието. The state shall respect Държавата ще уважава правото на родителите, the right of parents правото на родителите, to ensure such education and teaching is in conformity with their own religious and philosophical convictions. ще уважава правото на родителите да осигурят такова образование и преподаване и обучение, което е съобразено с тяхната собствена религия или философски убеждения. It's pretty clear to me. За мен това е прекалено ясно. However, the court has not given any help to homeschoolers. Но съдът не даде никаква помощ на домашните учители. In 2006, the court reviewed a German case, the Conrad case. През 2006 година Европейският съд по правата на човека разглеждаше случая с делото на едно германско семейство Конрад. And said it was okay for Germany to deny the right of parents to homeschool their И children. съдът каза, че добре това, че държавата е отказала правото на това семейство да се учи децата вкъщи. This should be no surprise in secular Europe. Това не трябва да ни изненадва в светска Европа. But we can look at another case to see how totally inconsistent this ruling is. Но ние можем да разглеждаме още един казус или още едно дело, където много ясно се вижда колко е непоследователно това решение. Have you heard of Luatis versus Italy? Чували ли сте за Луатис срещу Италия? An Italian atheist mother Една италианка, атеистична майка, sued Italy in the court осъди Италия в съд, because her child had to look at crosses on the wall in her public school classroom. Една италианска атеистична майка осъди Италия в Европейския съд, понеже детето й трябвало да гледа кръста на стената в държавното училище. And so the court said, of course, Italy, you have to take all of the crosses out of your classroom. И съдът каза, разбира се, Италия, вие трябва да се смъкнете и да свалите всички кръстове по стените на вашите класни стаи. Because that prevents this mother Понеже това пречи на тази майка from making sure that her child's education is in line with her religious and philosophical conviction. She's an atheist. Понеже това пречи на тази майка да се увери, че образованието, което детето й получава в вашите училища, е съобразно нейните философски убеждения, тъй като тя е атеистка. So it's okay for the court to order a whole country Така че за съда е съвсем нормално да заповяда на цяла страна to remove the crosses from their classroom да премахнат разпятията so от класните стаи. the parents can make sure their children's education is secular. Така че родителите да са уверени, че образованието, което получават децата им е светско. But it's not okay for parents to be allowed to remove their children from secular classrooms to make sure their education is in conformance with their religious Но conviction. не е добре да бъде позволено на учителите да се вземат децата на родителите да се вземат децата от класните стаи, тъй като там се преподава светско образование. It's amazing. It's incredible. Това е просто не може. But even the United Nations criticizes Germany about the way they treat homeschoolers. Но дори United Nations, Even the UN. но дори и ООН критикува Германия заради начина, по който тя се отнася към домашното In образование. 2006 they said, През 2006 година тя каза, yeah, you know, you should let parents teach their kids at home. Supervise them, but you should let them do it. През 2006 година те казаха, добре, ви все пак хубаво е да оставите родителите да се учат децата вкъщи. Може да ги контролирате, да оказвате контрол и надзор, но е хубаво да ги оставите. But what do you think Germany said? Какво мислите, че каза Германия? Не. Sweden is another country in Europe where homeschoolers are having problems. Швеция е друга страна в Европейския съюз, която има проблеми. Now, homeschooling is allowed by law in Sweden, Където домашното образование има проблеми. but you have to apply. Домашното образование е разрешено, но вие трябва да искате разрешение. Тоест, вие трябва да подадете молба. In many cases, more and more, Все повече authorities are refusing permission, властите отказват разрешение. and they are fining parents И те глобяват родителите. and taking them to court. И ги завеждат на дело, т.е. дават ги на съд. And they just passed a new law И наскоро приеха нов закон, which would only allow for homeschooling under extraordinary circumstances, който разрешава домашното образование единствено при изключителни обстоятелства, which basically means that it will be not allowed at all. което практически означава, че то не е разрешено въобще. And the new law allows for criminal prosecution. И новият закон допуска криминално преследване на родителите, т.е. So don't move to Sweden.
Това вече не е административно нарушение, а криминално нарушение. Why Както is- ни бъдете в Швеция. Why is Sweden acting like this? Защо Швеция постъпва по този начин? Well, last year you may have heard Миналата година може да сте чули a little boy of 8 years old за едно момче на 7 години, was taken away from his parents. което беше отнето от родителите си. When they were on a plane Когато те бяха на самолета качени, about to take off който щеше да отлита, to move to India, за да се преместят в Индия. which is where the mother is from. She's a citizen of India. Майката е от Индия. Тоест, самолетът тъкмо щял да излита за Индия, откъдето е майката, те ще да се прибират там. Yet this boy was being homeschooled. И това момченце по тази причина, те ще пътуват, те са подали те са подали заявлението да бъде обучавано вкъщи. When our organization protested, Когато нашата организация протестира срещу това, the Swedish authorities wrote us and said, "Oh, because the United Nations Convention on the Rights of the Child и когато нашата организация протестира, Швеция и им писахме писмо, те ни отвърнаха и ни отговориха, че понеже ООН, Конвенцията на ООН за закрила на детето, guarantees the child right to education, гарантира на детето право на образование, and so we're going to take this child ние ще вземем това дете and we're going to inject him with our education." и ще го инжектираме с нашето образование. We are suing Sweden Сега ние съдим Швеция in the European Court of Human Rights. в Европейския съд по правата на човека. Not because of homeschooling, because we already know Не заради домашното образование, понеже вече знаем how the court sees homeschooling, съдилищата гледат на домашното but based образование. on the right to free travel. Но заради правото на свободно пътуване. This was a gross violation of this family's Това е rights грубо нарушение на правата на това семейство. under the convention. Под конвенцията на ООН. Yet it takes Americans to sue and fight on behalf of this Swedish family. Това накара американците да съдят и да се борят за правата на това шведско семейство. Something is wrong with Нещо that. има нещо нередно в това. Well, regardless of what country we are in, Независимо в коя страна сме, it is important that we homeschoolers work together. важно е ние, хората, които се занимаваме с домашно образование, да работим заедно. Let me tell you a little bit about our organization, Нека да ви разкажа, сега ще ви разкажа малко за нашата and then we организация can have a chat. и може да разговаряме след. And I'll tell you a little bit about some successes quickly. Ще ви кажа бързо за някои успехи, които сме имали. I have some material here that talks about HSLDA, Тук има някои материали, които говорят за ХСЛД. and you can read that. But basically, И може да прочетете за нас. what we do for our members Но това, което ние основно правим за нашите членове, is we help them when they have problems with the authorities. е, че ние им помагаме, когато те имат проблеми с властите. We have a staff of 10 attorneys, Имаме персонал от 10 адвоката. and so we make phone calls Ние се обаждаме по телефона, and write letters пишем писма to local authorities до местните власти, who are not respecting the family's rights. които не уважават правата на семействата. We also work in the legislatures Работим също с законодатели, to lobby лобираме and to encourage our members and other homeschoolers и насърчаваме също нашите членове и други семейства с домашно образование to fight against bad laws да се борят срещу лошите закони and to pass better laws. и да прокарват по-добри закони. We also defend our members in court. Също защитаваме нашите членове в съда. And we have to do that too much, it seems. И трябва да го правим прекалено много, както ми се струва. And increasingly, as God has blessed our association, И тъй като Бог все повече благославя нашата асоциация, we are now 85,000 families. сега нашите членове са 85 000 семейства. We have taken an interest in supporting international homeschooling. И по тази причина ние започнахме да се намесваме все повече с подкрепа на международните, на международните хомскулери, т.е. да се намесваме в полза на хомскулерите от други страни. We feel a duty to help our brothers and sisters around the world Чувстваме се задължени да помогнем на нашите брати и сестри по целия свят, where they're fighting for this freedom. когато те се борят за тази свобода. And our resources are not limitless, Нашите ресурси не са неограничени, but we want to be a blessing to support you.
Но ние искаме да бъдем благословени, да ви подкрепяме, да ви помогнем. In countries like Germany and Sweden, В страни като Германия и Швеция, we take an active role in supporting court fights, court battles. взехме активна роля. We pay for some local attorneys to help defend families. Взехме активна роля да помагаме в съда на тези семейства и ние платихме на няколко адвоката, за да могат да защитават тези семейства. We also coordinate campaigns Също координираме кампании, to influence lawmakers. за да влияем на законодателите. I've written letters to every parliamentarian in Sweden and Germany. Написах писма до всеки един Everyone, that's депутат 1,000. в Швеция и в Германия. На всеки един, това са хиляди. I'll be glad to do that to Romanian and Bulgarians too, Ще съм радостна да го направя и за Румъния и за България, if you think it would be helpful. ако мислите, че това ще ви помогне. Because I know that not everybody likes Americans. Понеже знам, че не всички обичат американците. A lot of Germans don't like Americans, Много германци не обичат американците. which I don't understand why that is. Аз I не mean, we разбирам защо saved така. them from Ние ги Hitler. спасихме от Хитлер. That's, what have you done for me lately? You understand? Yeah. We have a saying in America. What have you done for me lately? Какво се направи за мен? What have you done for me yesterday? They don't have a very long memory. Така че те не помнят какво са направили за тях. We do research Ние правим изследвания, like this. като това. We help print books. Помагаме да се печатат книги. In Romania, we help the Romanians to В Румъния with a помогнахме grant to help fund the translation of an important book. на румънците да преведат и да издадат една важна книга за домашното образование. We'll be glad to help you as well. In Germany, we've also funded printing books and sending them to politicians. В Германия също помогнахме с това да отпечатаме книги и да ги изпратим на техните политици. We encourage local national activists. Насърчаваме местни и национални активисти. We give grants to international organizations. Даваме помощи или даваме дарения на национални организации. And like I said, we help support litigation. И както ви казах, помагаме по време на самия съдебен процес. So now let me turn to just a few of the successes in America of homeschooling. I mean, I know you know of many of this, but I'll just be brief. Затова нека сега ще ви разкажа за някои от успехите на домашното образование в Америка. In America, we have competitions. В Америка ние имаме конкурси, National национални състезания. Spelling bee, По spelling bee, по правопис, това е бий като викторина, по правопис, geography bee, по география, math and science по competition. математика, състезания национални. Since the late 90s, От края на 90-те години homeschoolers have won or finished in the top of all of these competitions. Домашните ученици всяка година или печелят тези състезания, или се класират сред първите, които на всяко едно от тези състезания. This is very embarrassing for the public schools. Това е много смущаващ резултат на държавните училища. Homeschoolers are such a small number. Домашните ученици са толкова малък брой. How can брой. they keep winning and winning and winning and winning? Продължават да печелят. It gets good media attention. И това много добре, това спечелва вниманието на медията. Also, an increasing number of popular figures are homeschooled. Също все по-голям брой, все повече популярни хора се образоват вкъщи. You ever hear of Chuck Norris? Чували сте за Чак Норис? Chuck Norris is a homeschooling father. Чак Норис е домашно баща, който си децата вкъщи. He has 2 young children from his second wife. Той има 2 малки деца от втората съпруга. He became a Christian after he divorced his first wife. Той стана християнин след като се разведе с първата So he married a much younger и се ожени за много по-млада. But he has 2 little children and they're homeschooling. Той има 2 малки деца и те са учени вкъщи. Have you ever heard of Tim Tebow? Чували сте някога за Тим Тибо? Tim Tebow is a famous football player in America. Той е известен футболист в Америка. He won the Heisman Trophy, which is a big deal. Той спечели Heisman Trophy. Той спечели наградата. It's for the best college football player. За най-добър футболист в колежа. So you know, много ценна награда. There are lots and lots of football players in America. Има много, при нас има много футболисти, а той спечели тази And награда. now he was drafted by the Denver Broncos, which is a big football team. Сега сега е не за работа от Денвър Broncos, които са голям футболен отбор. To be their quarterback. Точно това е за техния американски футбол.
Several homeschool, И той също си учи децата вкъщи. more and more homeschooling children are being elected to their state legislatures. Все повече домашно образовани деца са избирани, т.е. като пораснат, And there are more. избирани в местните законодателни събрания. Soon there will be homeschooled children elected to the Congress. Скоро ще има домашно образовани деца, т.е. деца, които са учени вкъщи, ще бъдат избирани в Конгреса. Today there are a number, maybe 10 to 20 homeschooling fathers who are members of Congress. Днес има около 10 до 20 бащи, които си учат децата вкъщи, които са членове на Конгреса. And they're not all Republicans. И не всички са републиканци. Конгреса е техния парламент. One of the top speechwriters for Hillary Clinton, who is our Secretary of State, един от speechwriter, one of her speechwriters. Един от най-добрите автори на речи за Хилари Клинтън, който е. He has a PhD from Princeton University. Той има докторска степен от Принстънския университет. And he was homeschooled. И той също е бил учен вкъщи. Dr. Brian Ray. Доктор Брайан Рей. Have you heard of Dr. Brian Ray? Чували ли сте за доктор Брайан? He's a researcher. He researches homeschooling. Той е изследовател. Той прави изследвания в образование. In 2004. През 2004 година той направи едно проучване, called Homeschooling Grows Up. което се нарича Домашното образование расте. Homeschooling grows up. It shows that homeschoolers go to college more often than their peers. И то показва, че домашно образованите деца по-често ходят на колеж, отколкото техните връстници. That homeschoolers are more involved in the political process. Че децата, които са били образовани вкъщи, са много по-активни в политическия процес. Те много по-активно участват в политическите организации. When Dr. Ray asked 5,000 homeschool graduates, когато доктор Рей помоли 5000 души, които са завършили домашно образование вече. He asked them if they thought homeschooling gave them an advantage. Той ги попита, дали мислят, че домашното образование им е било предимство, им е дало предимство. 92% said it did. 92% от тези 5000 души отговори да. And 95% said they were glad they were homeschooled. И 95% от тези хора отговориха, че те се радват, че са били образовани вкъщи. 95%. 95%. Some 1% said they weren't. 1% отговорили, че... That's not a bad percentage. Това не е лош процент. Because there's more than one more. Майкъл, ще бъде с нас като